Уважаеми зрители, вие сте с предаването Небесни послания, вяра и факти. Днес в студиото отново сме с пастор Митев. Здравейте! Миналия път говорихме за декалога за 10-те Божи заповеди и успяхме да разгледаме всички с изключение на една. Днес сме посветили тази тема на четвъртата заповед и тя се казва Знакът на освещението. Темата ни, за която ще говорим. В началото искам да прочета един стих в Езекиил, 20 глава, 12 стих. Дадох им и съботите си да бъдат знак между мен и тях, за да познаят, че аз, Господ, ги освещавам. И така, четвъртата заповед гласи помни съботния ден. И на фона на заповедите, които разгледахме, как така я вписваме в декалога? Звучи като някаква по-неравностойна с другите. За празник се говори. Тук несъпоставима с убийството, да, с кражбата. Да. Какво толкова страшно, че понебрежно сме подминали някой празник, нали, толкова ли е грешно това нещо? Горе-долу така е. Така е, защото ако мъжа ми пропусне рождения ми ден, както е правил така дълги години... Не е катастрофално събитие. Не е катастрофално събитие, още повече знам особеностите на неговия характер, но ако той ми изневери... Катастрофата е по-сериозна. Тогава... Може и да е необратима, нали? Да. В такъв случай, как една такава заповед е влезнала в декалога и съпоставима ли е по сила с другите? Сега, как е влязла, мисля, че само Господ може да отговори. Ние все пак отчитаме факта. Небесни послания, вяра и факти. Факт е, че е влязла. И сега някак си трябва с вяра да приемем това нещо, което ни се вижда, кой знае колко логично. Но, все пак, ако искаме да имаме някаква вътрешна убеденост, че и тя има своето място, своята тежест. Ако искаме да видим защо пък Господ толкова много държи на нея, защото изследванията в Стария Завет, дори и най-повърхностният прочит не може да не забележи, че еврейският народ, особено Южното царство, известно като Юдея, в край на краищата отива в Вавилонското робство без защита от Господа, като наказание за това, че изобщо не е съблюдавало тази заповед. И точно за това Езекиил обръща внимание, защото Езекиил пише тези думи, които ти прочете, във времето на потисничеството, на робството, на преселението. И под този начин той поставя ударението там. Ние нещо много сериозно сме сбъркали. Ние сме скъсали завета, като не сме взимали под внимание тази заповед. Следователно, това, което чувстваш ти, и те са били хора, нищо, че са много отдалечени от нас по време, вероятно са чувствали и те. И точно това е като че ли нещото, което лесно ни подхлъзва. Че тя няма такава стойност. Добре, да видим все пак какъв е бил мотива Господ да я включи. Да отидем при заповедта. Изход, 20 глава, 8 до 11 стих. Може ли да прочетеш пък аз да питам? Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на седмия ден, който е събота на Господа твой Бог, да не вършиш никаква работа, нито ти, нито синът ти, нито дъщерята ти, нито слугата ти, нито слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е в дома ти. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, а на седмия ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Това са 4 стиха, 8 до 11. 20 глава, понякога стиховете не винаги поставят точните граници на мисълта, но тук в конкретния случай, така както се чувства, ние виждаме 4 части на тази заповед. Много ми интересно да видя как ще ги озаглавиш. Например, първата част, сега пък аз ще чета, помни съботния ден, за да го освещаваш. В тази първа част, какво е изискването на заповедта? Не забравяй. Така? С каква цел? За да спим, за да се почиваме. А, не забрави, защото имаш работа през този ден. И тази работа се нарича освещение. За да не забравиш,
Следва втората част. Девети стих. Шест дни да работиш и да вършиш всички. Свърши си всичките дела в шест дни. Това какво е? Заповед ли е? Продължава ли заповедта или някакъв съвет? Ами това е заповед, да работиш, заповед, да се трудиш. Следователно, това не обхваща само седмия ден, а обхваща и останалите шест дни, т.е. цялата седмица. Така че, ако примерно един освещава много хубаво седмия ден, а след това не работи, той в същата степен и в същата сила би бил закононарушител. По отношение на четвъртата заповед. Верно е, че тя е наречена шабат, което означава почивка, събота и така нататък, но съдържанието на заповедта е ясно. Трябва да помниш, трябва да работиш и така си разпределиш работата, че да имаш време и за освещение, а не от сутрин до вечер, всеки ден, за всичко друго, само не и за това. За да се постигне това, следва по-дългата част, десета, а на седмия ден, който е събота на Господа, твой Бог, да не вършиш никаква работа. Тук обаче ние попадаме на нещо много интересно. Обикновено, традиционното схващане, това е еврейски празник. Е, как ще е еврейски празник? Това е Божий празник, защото казва, това е събота на твой Бог. И понеже е моя събота, аз ти я давам и те моля да уважиш този ден. В този смисъл още начинът, по който е формулирана заповедта, ни кара да се дистанцираме от разбирането, че е еврейска. Тя като че ли не е била много добре посрещната в началото от тях, защото има цяла глава, от изход 16-та глава имам предвид, съдържанието се вижда, че те началото някакси не съблюдават, не могат да осмислят какво им се дава. Така че това не е толкова тяхна заповед. Но след като обяснява какво трябва да се направи, т.е. да не се карат всички там, които участват в семейството или в работата да работят, да им се осигури на тях възможност да почиват, но не толкова да почиват, да имат възможност да освещават. След това, в 11 стих, защото в 6 дни Господ направи небето и земята, тук ми се разказва за сътворението, морето и всичко, което е в тях, а на седмия ден си почина. Е, добре, ако трябва да сложим заглавие на тази част от заповедта, какво би сложила ти? Сътворение и благословение. Да, мога сега малко да коригирам. Мотивите за издаването на заповедта. Защото означава основанието. Следователно, основанието не е защото съм ви избрал от Египет, основанието не е защото така сте евреи, баща ви Авраам, Исак, бяхме много близки, нека да си продължим традицията, защото съм създал земята. А това просто ни задължава да отидем седмия ден, първият седми ден на планетата Земя, откакто съществува живот. Именно там ние виждаме във втората глава, първи и втори стих и трети, съдържанието на мотивите за заповедта, само че тук е в разширен вариант. Така бяха завършени небето и земята и цялото им войство. И на седмия ден, след като Бог завърши делата, които беше създал, на седмия ден си почина от всичките дела, които беше извършил. И благослови седмия ден и го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Следователно, тук имаме три глагола. Тези три глагола са почина си, смисъл на шабат, това не е обикновена почивка, това е наслада. Просто се наслаждаваш на това, което ти си направил. Второто нещо благослови и третото нещо освети. Какво означава благослови? Когато имам този глагол, това означава, че върша нещо, давам началото на нещо, което ще продължи. Какво е станало в този ден? Не са създадени животни, не са създадени някакви допълнителни неща, които виждаме в природата или в организацията на живота на Земята. И все пак нещо е създадено, за да бъде благословено.
Текста не ни го оказва ясно, но разбираме, че това е всъщност първият цялостен ден от живота на Адам и Ева. И в този първи ден, на практика, техният живот започва с една близост с Твореца. Това е една по-близка връзка, празнична връзка. Така както едно семейство има нужда от празници, ние се виждаме всеки ден, но по-друго е, когато си определим някакъв ден и трапезата е по-различна, настроение, блика живот и децата повече се сплотят. Всъщност, преди да започне основно да функционира живота на Земята във всичките му измерения, най-вече в духовното измерение, Господ вкарва Адам и Ева в едно празнично общуване с Него. Те имат общуване, както научаваме и разглеждахме тези неща, когато, за съжаление, разглеждахме греха, че всяка вечер са имали някаква среща и контакт, но това е ежедневно общуване. Така както ние си общуваме с децата всеки ден. Но явно, че Господ иска да балансира тези две неща и следователно Той предлага от една страна ежедневно общуване, от друга страна предлага и празнично общуване. И като казва благослови, това означава нещо свързано с живота. Винаги глагола благослови нататък върви. Нещо много значимо за развитието на духовния живот на Адам и Ева. Това означава. Следователно, тук ние попадаме на не до край изяснен за нашата логика план на Бога да ни развива пълноценно. И след това в условията на греха ние виждаме, че това освещение, думата освещавам означава отделям за специална употреба. Поставено като начало, когато не е имало грях, значи то е било необходимо дори и за райската обстановка, когато трудът не е бил уморителен, когато, така се каже, всеки момент си могъл да разговаря с ангела, с Бога, дори и там е било необходимо с оглед пълноценното развитие на Адам и Ева. Вероятно за всички светове в Вселената Господ отделя някакво такова време. Може то да не е в разстояние 6 плюс 1 и така нататък, но в земното измерение Той разпределя дейността между ежедневното общуване и празничното общуване в цикъл 6 плюс 1. В условията на греха обаче нещата се усложняват и тогава тази заповед поема функциите на още едно необходимо за нас нещо. Ние трябва да имаме време да мислим за нашето освещение. Време, когато мускулите, силата на интелекта, тази интелектуална енергия, която отделяме понякога пред компютър и където иде, да кажем стоп. Но на преден план да излезе другата дейност, която винаги стои малко назад. Това е размишления за доброто, какво можеш да направиш за съседа, можеш ли да посетиш някой болницата, някой самотен. Ти трябва да имаш време да направиш това, да отидеш там, където се е събрал Божия народ на молитва и поклонение, точно защото съботата изпълнява и тази функция, тъй като в човека е вложено да се покланя на Твореца. Как ще осъществи това поклонение в една по-голяма общност, той трябва да има ден. И Господ иска да го развива. Следователно, в заповедта, заложена още в Едемската градина, ние виждаме божествен замисъл за едно, бих казал, съжалявам, че ще употребя една дума, тема комунистическо звучение, хармонично развитие на личността. Тя е хубава като дума, но страшно се изтърка от времето на комунизма, но нека поне да я възкресим. Наистина, нещо хармонично, нещо пълноценно, да не сме изкривени. Работохолици, интелектуалци, пък особняци. Да нямаш време да помислиш дори и за себе си. Други пък мислят само за себе си или пък вършат много добро, пък не могат да осигурят хляба в къщи. Значи и двете страни трябва да ги има. През 6 дни напред. Когато аз съм предавал като преподавател, като асистент, всъщност е по-точното, естествено, че когато обяснявам математическата теорема и задача, не мога да мисля за божественото триединство, например. Как ще го мисля?
Повечето хора са така. Аз го възприемам, но ако с това се занимавам, след това семейство, след това други ангажименти, аз имам време да се смени динамиката. Онова, което е било напред, да мине назад. И когато това се балансира, следователно, аз давам шанс духовния ми свят да се развива. Когато това не се прави, в такъв случай душата ми закърнява. В този смисъл, несъблюдаването на съботния ден води до изкривяване. Разбирам. Или в едната, или в другата посока. А това значи отклоняваме се от Божия замисъл как да се развиваме. Значи специално създадена за човека, за да се развива така хармонично и да... Дори и в рая. Да си посвети това време, да си обещае това време за връзка между него и Бога. Хубаво звучи. Добре, тая заповед валидна ли е в Новия Завет? Логиката изисква, когато се питаме валидна ли е дадена заповед или не, онзи, който издал, той да я отмени. В Новия Завет нямаме такава изрична разпоредба, с изключение на някои места в посланията, които могат така да се изтълкуват, ама насилено. Не е дори коректно. Затова, като че ли по-интересна е практиката на апостолите, а преди това на Христос, ние виждаме, че той по-скоро дава илюстрации за изпълнението на тази заповед, особено с онези седем чудеса, който умишлено извършва в съботния ден, за да покаже какво означава да освещаваш този ден. И всеки, който иска да освещава съботния ден, е хубаво да види примера. Как практикуват апостолите, макар че не е това задачата на Деяния на апостолите като книга, точно това да ни описва, все пак покрай различните събития ние попадаме на нещо интересно и то се развива в Антиохия, но понеже те са били две, трябва да уточня, Антиохия Писидийска при едно от посещенията на апостолите там. Тъй като Павел е предизвикал интерес, това е характерно за него. Той винаги търси евреи, нали, които са близки до учението, елинисти, по-точно казано. Но покрай тези разговори са запалили и други, които нямат нищо общо с елинизма, в смисъл елинизирани евреи, т.е. чисти езичници. И сега, когато те отиват и го молят да им отдели време, така да си поговорят, когато си излизаха от юдейската синагога, чета Деяния на апостолите, 13 глава, 42 стих, когато си излизаха от юдейската синагога, езичниците ги молиха да им се проповядват тези думи и следващата събота. Следователно, те са схванали този ритъм, не възразяват срещу него, затова казват, хайде пък следващата събота на нас. Тази пък тенденция за съботата добива още по-силен смисъл, когато отиваме в града Филипи. Този град, така близко до нас, е град, който е изпълнен само с римско население. Там пък изобщо няма юдеи. И апостол Павел не може вече да търси юдеи. Той просто търси, има ли хора, които да се заинтересуват. И вижте какво става. А в събота, чета Деяния 16:13, в събота излязохме вън от портата край една река, където предполагахме, че става молитва, и седнахме и говорихме на събраните там жени. И именно от тази малка групичка жени, които въвели практиката в събота да се събират и да се молят, се ражда църквата в град Филипи. И в такъв случай големия въпрос е защо пък сега целият християнски свят освещава друг ден? Ако изобщо освещава друг ден, защото той не го запълва точно със съдържанието на тази заповед, но поне формално неделния ден. Всъщност, промяната е извършена по-късно, затова има някои фактори. Единият от тях е антисемитизма, антисемитските, антиеврейските настроения. Кажи няколко думи, защото знам, че ти работиш по проект към Съвета на Европа, за да ми помогнеш в обяснението. Наистина, скоро бях на един семинар, който разглеждаше Холокоста през 20 век. Едно явление, което е колективна психопатология, ако мога да кажа, ръководена от Хитлер. И се оказва, че ако трябва да сме честни, това не е нещо оригинално, което е тръгнало от този диктатор, а корените му са много далеч във времето. Антисемитизма или жудеофобията е тръгнала още от времето на християните.
Защо те са първите, които обвиняват евреите за разпъването на Христос, за гоненията срещу християните. И оттам нататък римските императори намират причина този враг да бъде по някакъв начин санкциониран и Адриан, след това други императори, издават декрети, които изтесняват техните възможности за религиозни практики и така нататък. Постепенно стават и рестрикции, се налагат и така нататък, и така нататък. Тоест, антисемитизма има корени много-много далече във времето. И това е така. Римските императори правят специално законодателство срещу тях поради въстанията, които евреите дигат. И което е най-лошо, че когато църквата излиза от мъченичеството, Константин, за да примири нещата, въвежда дори празник посветен на неделята, по-скоро свързан с една религия по това време в Рим, митраизма. Но когато той въвежда този неделен празник, Ден на Слънцето, Dies Solis, в 321 година, 4 години, само 4 години след това, декрет на папа Силвестър, че своят апостолски авторитет променя Деня на Слънцето в Ден Господен и казва историгът Евсебий, всичко, което човек бе длъжен да го прави в събота, еврейския празник, ние църквата го прехвърлихме върху Господния ден. Кой е дал това право църквата да издава такъв тип законодателство и да променя декалога? Лаодикийския събор от 364 година, 29-то правило, казва, християните не трябва да удействат и да почиват съботата, но трябва да работят този ден, ако се намери, че удействат, да бъдат отлъчени от Христа и църквата. Според мен тук са се превишили правата. А пък в католическа енциклопедия, том 4, се казва, църквата римокатолическата от друга страна, след като промени почивния ден на юдейската събота, т.е. седмия ден на седмицата, в първия направи третата заповед да се отнася за неделята и така нататък. Тоест, ние имаме друг тип законодателство от друг източник. А днес какво правим? Не знам хората какво правят, казвам аз какво правя. Първо считам, че Господ, като е дал този знак за святост, е знаел какво прави. И в Исаия 58 глава, 13 стих, казва, ако ти почиташ този ден, ще получиш благословение, ще яздиш високите места, ще преодоляваш трудниците. А в Евангелието на Марко 2 глава 27 и 28 стих Исус казва, кой е създал съботата. Съботата е направена за човека, а не човек за съботата, така че човешкия син и на съботата е господар. Аз приемам този тип законодателство, опитал съм го и всеки, който иска, може да види коя е Божията събота или Божият празник. Това ще го почувства чрез този замисъл да може да бъде знак на освещението. Много ти благодаря за този разговор, в който обърнахме внимание на позабравената заповед в Декалога, четвъртата, помни съботния ден. Благодаря, че бяхте с нас, за да изследваме най-важното в Библията, Божия закон, който провокира любовта и разраства вярата ни. Предстои да разглеждаме други интересни теми, свързани с християнския ни живот. Очакваме ви в предаването, което говори за вяра, факти и небесни послания.